Симба и пещите пещери. Песен за приключенията на Симба, смелото малко лъвче. Забавна, мелодична, магична, смела. Въведение, блестящо и любопитно. Меко тек от пещери, капки вода, тихо мърморене. Симба скача през широки поля, с Зузу и Тико до себе си. Чуха мелодия, която летеше във въздуха. Кой пее там? Откъде? Откъде? Тайната на мелодията. Хълмовете бучаха, камъните звъняха, пещерите започнаха да пеят тихо. Симба ахна: о, какъв звук! Нека открием магията под земята. Те влязоха вътре с ярки сърца, очите им блестяха от чиста радост. Симба изследователката: хайде да пеем заедно. Следвай ехо, това е песента на природата. С храбро сърце и верни приятели приключението ни зове ти и аз. Звезден блясък от ехото, стените светеха с златни лъчи. Те блестяха като най-диващите им мечти. Семейство прилепи, започнаха да пее. Добре дошли, приятели, при нашия пеещ барабан. Симба пляскаше слабички от радост. Тази музика е магия в ушите ми. Мелодия на екипната работа. Пляс, пляс, нека ритъмът звучи. Смей се и пей по джунгловия начин. Когато сърцата се обединят и гласовете се смесат, песента на приятелството никога не свършва. Мост, ужасният момент, но пещерата започна да трепери. Камъни се търкулнаха, това е земетресение. Симба извика: останете заедно, ще бъдем в безопасност, ако сме умни. Тя ги поведе бързо с лапи, мислеше бързо и се движеше сръчно. Опресента се връща, земята се успокои, въздухът стана сладък, мелодията се издигна, спокойна и чиста. Прилепите запяха благодарност: вие спасихте деня. Симба се усмихна: това е смелият начин. Последен припев, урока от пещерите. Сърцето на Симба е толкова истинско. Тя показва какво могат да направят добротата и смелостта. Когато помагаме и пеем с радост, светът звучи по-ярко, близо и далеч. Заключение нежно и щастливо. Докато звездите блестяха в небето, Симба зяпна със сънливи очи. Всяка песен носи любов вътре и приятелството я прави още по-силна.